Здравейте, казвам се Ралица Станимирова и съм ученичка в Слоангел Каралича в град Стражица. Днес ще ви запозная с изработка на българска шивица и как да я превърнем в част от нашето ежедневие, така както е била при нашите баби. За целта са ни необходими следните материали. Схема на шивица. Аз съм избрала схема, която е характерна за тракийската фолклорна област. Конци за бродерия. Днес по-голяма част от гоблените се шият с памучни конци. Панама. Така се нарича плътът за бродерия и може да бъде по-едра или по-ситна, зависи какво искаме да изработим. И разбира се, игла за бродерия. Започвам с бродирането. Използвам конец от две нишки. Основното правило, което трябва да спазваме е еднаквата посока на шиене на кръстчетата. Ето е нашата готова шивица. Тя може да се монтира на ключодържатели, магнити, дървени заготовки, гривни, гердани, пръстени и обици. След като сме готови с нашата шивица, ще залепим двойно лепящо върху основата. Сега залепяме нашата шивица. Също така тя може да бъде с рамка. Бъдете здрави и нека запазим българските традиции живи!